Хиляди хора, които са помагали при почистването на петролния разлив на английската компания British Petroleum в Мексиканския залив през 2010 година, твърдят, че са се разболели. Според съдебно споразумение, те е трябвало да получат компенсация. Голяма част от тях са получили само минимално обезщетение и е трябвало да подадат индивидуални искове, за да получат повече. Джон Маас е бивш капитан на лодка, който е помагал при почистването на водите край бреговете на Мисисипи. Бяхме пряко засегнати от химикалите. Цялата ми лодка и оборудване бяха покрити с нефт. От компанията ни увериха, че е безопасно. Диагностициран съм с химически предизвикана астма. Заради това трябва да спя с кислороден концентратор. Почистването на нефта с химическия дисперсант Корекзит е предизвикало изгаряния по кожата му и сълзене на очите. Адвокати, запознати с проблема, твърдят, че само Маас е получил споразумение след подаване на иск. 12 години след разлива, компанията се съгласява да плати на работника 110 000 долара, но отрича да носи отговорност за заболяването му. Дишането е трудно. Сякаш си настинал през цялото време. Казаха ми, че не поемат отговорност и случаят ми е приключен. Робин Гринволд, която е един от адвокатите на ищците, преговарящи за споразумението, заяви, че дори нейната фирма не е успяла да спечели нито едно медицинско дело срещу петролната компания. Има толкова много страни, които са отговорни за това, че са позволили на тези обвиняеми да нанесат опустошение на нашето общество, на околната среда, на хората, които са били изложени на въздействието му. Почти всички от 4800-те иска за обезщетение за здравословни проблеми са били отхвърлени.